но Сашо му дава вече. Вие ще такова легенчето? Аз слушам да бъдам това. Те на кочо утре, като те гледаш, кой знае какво ти кажеш, бако. Леле, бако, да ти завиждам. Обстановката вече е малко по-скоро. Скинхед! Виждате, малко по-голям походите се развива вече по фона. Часът е 4.18. Ето го кюски на вашите екрани. Кюски излиза. През 1994 аз открих кенефа на Сашо Гуметарев. Бъдето, брат. Обръщам бан Фюрера. Фюрера. България в Америка. 94-та. Тарта се борят юнашки. Нашите слаби момчета. Много бързо да ви покажа това мирката на Сашо, металиката, която в момента тече и не пести водата. Който няма обряд. Който в момента се опитва да спречи на Сашо Гилиот. И тъде видео. Абе, май си ти мислиш на пота и комарите са дигали тежести. Комарите са дигали тежести, бе. А това е големият телевизор на Сашо Металиката, който е спрешен на две. А това е обе Штурм Фюрера. Фюрера. Като преди малко срах. Благополучно. Един си навел да пие вода, брат му бил тракторист. Забравя всички тия незгоди и неслуги, които станаха. Това филм изцяло посвещава на Сашо Металиката, без да ми се сърди. Това бе със слезно ли за мъпа? Е, но с което само може един ден да си спомня на какви са били кретени. След малко почвам да чисти момчета. Само това е там. Знам, че имаш доста време с отбележа. Уау, че сте видят. Какво снима се? Това е факин диск. Обаче с това. Ай, има това копана. Нали май мазър факин диск? Факин диск, обаче. Къски дори обаче. Като геши и... Мазър факин диск. Я виж това. И фулас. Ооо, къде ти? Ап, ап, падна. То обрано душите положението, например Сашо. А старшинята ще го... Няма нищо лошо в тази теория. Няма лошо, вече ти бие и къде. Като старшинята ще го... Тия ти е да останеш. А прави ме бъд. В този момент да яде! Ябе! Яде! Ябе! Хай! Чупи го дрюки отново! 8 чека! 8 бустера! 8 смока! 8 супернужа! Ама не си го дрюки отново! А как ще стане? И по-дълго и по-късно аз съм си бустера. Номера! Номера! Тропа тунера! Тук бустера, бе! Това не е истинно, че знаш, че знаш, че знаш, че знаш, че знаш. Абе, кога ще снимаш? А я съм гущера! Абе, Тонер! Да не е на пауза отдолу! Спокойно, аз не съм. Не, спокойно е на пауза. Ай, вие дам, че много се обичате. Без да се събича. Ти си завършал!
много жестоко.